Мога да ви кажа, че няма нищо общо с купеното тофу. Да си направите тофу, мериш уникално. И на вкус и всичко много са кефя. Хайде хора, нека да си направим тофу у дома. Едно кантарче. 250 грама суха соя. Неща, които трябва да се изчистят. Може да видите. Има много за чистене, между другото. Трябва да бъда честна. Но спрямо цената си е доста ефтина соята. Смила съм соята и съм я поляла с вода догоре почти. И ще я оставя така за няколко часа. 8-12 часа. Утре, когато стана, ще приготвя самото тофу. Трябва първо да направя соево мляко и от соевото мляко трябва да го пресека и да го направя като тофу. Здравейте и от следващия ден. Измивам добре соята, която се е накисвала една вечер. Ще добавя литър и нещо. Хубавото на Ninja блендъра е, че не може да тръгне дори да натискате копчетата. Ето вижте. Дори да натискате копчетата, ако не е добре поставен това горно блендер или там какво е, не тръгва. Така, поставяме, пак не тръгва. Защото ето тук не е затворено. Затваряме, тук светва 0 и сега това слагаме да се вари на бавен огън, на среден бих казала. О, не, изкипяме. О, не! Затова махайте си пяната. Един лимон и слагам в соевото мляко. И го оставяме за може би около 5-10 минути. Ето за това говоря. Аз съм го прецедила и съм го сложила тук, просто защото няма такова специално уредче. Стана! Ах, мериш толкова хубаво. Моята тофу! Сега да го разрежа. Малко се рони, просто защото нямам такъв уред. Но, вижте.